звучи поне доста апетитно. Не, ще сложим банани. А, добре, Биляна, кажи ми на вкус смутитата приятни ли са или по-скоро са така не толкова апетитни? А за мен лично са приятни. И хубавото е, че в малко количество, малка порция се съдържат високо количество витамини, минерали и цяло хранителна стойност. И всъщност те могат да заменят хранене, защото фрешовете всъщност са много полезни, с много витамини, но те не заменят нашето хранене. Фрешовете са добавка към него, тъй като се предполага, че вие не консумирате газирани напитки, такива с захар, нали? Имам вода и фрешове. Точно така. Така, сега ще сложим кисело мляко. Всъщност това шоколадово смути е с банани, с кисело мляко, с пиролина. Да изброя съставките. Ще ги слагам малко на око, тъй като ще направя по-голяма порция. Иначе има определена дозировка. В книгата ми има 12 смутита. Изключително разнообразни, различни много друго. В това ще сложим банан, какаови зърна, ябълка, мляко, доза протеин изолат, чепа ядки, сушени боровинки. И можем да си добавим още нещо в движение. Например, само в тахан, който съм донесла, изключително полезен. Аз лично как го консумирам? Когато съм на нисък въглехидратен режим, съответно вечер преди лягане си позволявам поначе една лъжичка от него. Той също е с протеин изолат. Така слагам 2 дози. А можем ли да си добавяме неща, за да направим смутито си по... Абсолютно можем да импровизираме. Въпреки че аз съм писала рецептите, сега тук виждаме неща, които можем да сложим като обесени ядки. Мисля, че стане добре. Не знам, какво ще се получи неща. Какаовите зърна. Няма толкова. С тях не трябва да се прекалява. Това е доди берито. Ако подвинки. Всъщност това смути може да замести нашия обяд. Да кажем днес да не. Хайде да е след обедно хранене. Добре. Защото обяд е от основните, които не е хубаво да ги игнорирам. Но примерно след обедна закуска абсолютно може да. Ядки. Ябълка. Мен ми е интересно, да писаш си, какво са ми любимите плодове? Кои са ми любимите плодове? Не може да не... Смокини. И ябълки. Ягоди и смокини. И череши. Всъщност доста високо съдържание на захар има в тези плодове. Крайно, консумирани в минимални количества, няма проблем да се ползват. Пък и всички се готвят за състезание, като мен на крайна сметка няма нужда толкова стрихни. Изпили от подсодим с малко мед. Да, със сигурност всеки случай, че всички ще се съгласят, че е хубаво шоколадно да смути да го подсладим. Всъщност ти ни съветваш, когато имаме избор за сезонни плодове, да се възползваме от това. Разбира се, защото това ни гарантира, че те не са от оранжерия. Съответно са пресни. Добре, ние подобиляваме на прекрасно смути и след малко, когато останах този, ще ви поканим да го